Цевчо! Брат, тук не мога да изляза. О! Не мога да мръдна. Не знам, малко сигурно. То няма да остане за нас, бе, дивак. Чакат, ама то по-добре отгоре. По-добре отгоре да се върви. По-добре отгоре да се мине. Има ли много? Не. Левата ми предмишница направо е лапа и салама. Че си изгорих той си изгорих лицето, като твой капачката на глава. Напина. Ей, човек, ти какво си направил? Не мога да мръдна. Въртях го, суках го отляво, отдясно. И ми се схвана много това мускул направо, така ужас, на камък е. Да го пускаме надолу, майка му да еба. Нали си ми викаш? Умам той е там, иди хребет. Ама не знам от хребета какво ще стане. Би трябва да сме горе вече, бе, дивак. Не знам. Дай вече. Дай го насам. Чай сега да направим план. Купени начало дойде насам. Аз ще го направя и без да дърпаш. Въпросът е после какво правим, е тук. Е, тук е нагоре, ще дръпнеш нагоре. Въпросът е тук да мина ето и нещо. Ще го минеш, дай само за купеницата насам. Бутах го човек, суках го, въртях го, даже слязох и по-надолу. Ай, че се не бъл моторчето, светна от всяка. Не, той голям турмоз. И това ще. Тей, сега дай да насам да дойде. То май е по-добре вече да мина те тук и тъй. Еми да. Сега го заваря, ще. Чакай! Чакай да сляза. Дай, да. Ейде. Дай да се. Едно, две, три. Чакай. Раз, два. Виж. Чакай. Стой. Ще трябва да кача задницата май тук горе. Дай. Още ще няма сили вече. Какво ми изчаквам ли? Чакай, почини. Накрая се наиграхме. Какво се наебахме? Че мога да се наеба и моторчето. Еба майка му. Опусна направо надолу от тук. Тук за червено ли ми? А? Ти целя си за червен, бе, брат. Не, защото тук ми прави, зет ми пръсна антифриза. Може да ти целя за червен. Запахтяни сме. Еба майка. Ето е тренировка, човек. Дано да имаш водораниците. Дано да имаш водораниците. Много малко имам. Много малко. Нали малко? Че не ми се пикай. Точно излиза. През кожата. Джако се пикай. Който се пикай го направи. Чакай, много ма дърпаш надясно, брат. Трябва малко наляво да ма дърпаш. Айде, едно, две, три. Къде е моя мотор? Там трябва да го завъртиш. Там трябва да го завъртя? Да, в принцип пътеката продължаваш на нагоре, ама... Тук държи ли? Тук май почва държи. Държи.
Моя собри водите точно на пътя. Току-що ми свърши водата. Свърши водата. Раницата ли? Да. Сега си свършва, брат! А? Какво викаш? Къде си, бе?
Какво? Нагоре има ли път? Човек, има, да. Път, така. Аз дойдох от една пътека, натам заминава още нататъка. И аз и тук през гората минах и задох на тази пътека. Аз минах от през гората. Ама път има ли на нагоре? Еми, те е тако се. Тогава седем надолу. Дай да го пробваме тука, то натам е и на тука, кой знае де отиваме, човек. Не бе, само че слизам надолу, бе. Оп. Тук го хванах. Я чакай. Кофа на трак? Да. На трака сме. На кой трак? Тук сме на трак. Чакай. На трака от 6D. Чакай малко. И тук слизам и долу. На къде? А на трака къде отиваме? Не, брат, нататък трябва да ходим. Чакай да видя. Чакай се.